Госпожице, как се казвате? Казвам се Даниела Пирянкова. Какво ще ни изпеете, госпожице? Устрем на Маргарита Хранова. Добре, нека да чуем. Това е трудна песен. Чуем как се справите. Не ме кори за нощите ми будни, че тясно ми е в мекото легло, че съм, когато в клепките ти легне, аз литвам с мое мъничко крило при гората, далечни земли друми, и спирам радостна до всеки прах и пращам много, много нежни думи след всеки заминаваш влак. Земята толкова сфера се обръщам, очи потапя в ярките звезди и цялата се устремявам към неизбродните висоти. Не ме съди за моето безпокойство, за жаждата напред да се стремя. В кръвта си нося непокорство, преляно в мен от моята земя. Друго? Фолин на Алиша Кейс. I keep on falling in love with you. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, at times I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I'll never love someone the way that I love you. I never felt this way. Although you give me so much pleasure, kills me so much pain. Just when I think seeking more than what a fool, I see falling back in love with you. I keep on falling in and out of love with you. I'll never love someone the way that I love you. Явявала ли са някакви конкурси? Да. Къде? Ами вчера бях в Кюстендил на Златни ябълки. Чакай малко. Аз редовно участвам на Златни ябълки. Ти на Златния кестен. Много си смешен, Евгений. Предполагам, Много си забавен. Аз съм Много си забавен.
Конкретен. Да. Знаеш, какви конкретика ще ти дам? Предполагам, че и на Златни ябълки успехите са ти като на Евровизия. Същите. Защо се явяваш при нас? Защото просто е конкурс, защото ще те дават по телевизията, защото искаш да работиш при нас. Не, просто ми е удоволствие да пея и много ми Да, харесва. ма ние не се събираме тук за удоволствие, за нас това е работа, освен че изпитваме... При нас работата никога не е удоволствие. Не. Това ще е жива мъка. Щом си дошла тук, къде търсиш удоволствие, моето момиче? Тръгвай. Чао! Чао. Чао.